И здравейте, приятели! Аз съм Влади Орикс. Днешното видео ще играем Brawl Stars. И ако се чудите защо почнах да игра Brawl Stars, нали, поредица, защото вече съм креатор! Уху! Да си креатор е... там трябва да имаш или 100 абоната в YouTube, или 25 в Twitch, или 1000 в TikTok. Аз си викам, кога стигна 1000 абоната в TikTok, понеже съм около 500-400 нещо. И в YouTube се сетих, че имам 120-119 нещо такова, за което много ви благодаря. Не съм очаквал, че някой ще го направя. И да, вече съм креатор и писах, че ще снимам от време на време, а не толкова често, защото все пак ще мога само част от лятото да снимам. И да започваме. В днешното видео ще събираме за боксове да отварям мегабокс. Да почваме. Само да ви покажа квестовете, които ще изпълна. Ето този за 2 плегина, този за 4 и този за 6. Както виждате от името ми COVID-19, този акаунт го имам още от 2019. Доколкото си спомням, имах едно видео, в което снимах, даже не беше едно, играх с Пайпър и тогава още имаше боксове. И ако от време на време чуете този звук, извинявам се супер много, просто не можах да си намеря микрофона, слушалките на микрофона не иска да записва и сега се опитаме да пребием хората. И аз чакайте 7 месеца само, ще се скрия в храстите. Такова. Значи нямам търпение да почна да снимам толкова, нали, да се опитам да снимам често на Brawl Stars. И предишният, само така казвам, как ги доджнах. Предишният ми мейн беше Спайк, сега е Емс. Защото просто много ме скефи и научих как си играе с нея. Преди в миналите ми видеа не знаех. И пак извиняйте, ако чуете някои звуци. Нали, така. И Сърч, ела да те убия. Не. Опа. Айде, дед. Аз съм дед. Само да не умре. Знаете, че подсмърчвам. Не знам дали съм болен. Явно съм болен. Добре. Квестът ни е за плеги, не за купи, за мое щастие. Така, ще почнем с нов съборник. И ако имате интерес към тези видеа, пишете в коментарите дали искате музика, поне сега е малко тихичко. В смисъл Brawl Stars музиката, просто пишете в коментари за интереси. И сега играем. Тук има един Едгар, който ще съжали, ако се опитва да му убие. Той знае на какво съм способен и се отказа. Биби. Аре, Биби. И аз така си помислих. Въпреки, че Биби е много лесно да ме убие, защото нейният рейндж просто е някакъв по-хубав и не мога да си използвам гаджета на... Какво беше това на нея? На Биби топчето. Майко Леон, не умирай. Биби, айла, че ме издразниш. Че ме дразниш. Майка, не мога да говоря, хора. Окей. Бери. Знаех си, че няма мога да убия. Леоне, ти си ми съдбата. Крий се някъде, бягай, чакай ме. Да се опитаме да направим нещо. Окей. Жив съм. Сега ще опитаме да убием там Мейси или скаже, аз не знам името. Бибито никакъв шанс. Тя е 8 ранг. 8 пауър. Вие как наричате тия зелените пауър кюбчета? Те така се казват, ама много хора ги наричат по много различни начини. Вие как ги наричате?
пишете долу в коментарите. Аз днес ще ви карам да си пишете цяла азбука в коментарите. Ей, та Макс, как щях да убия 4-то място. Хора! Само заради днеска няма сърда, че го купи. Ето, завърших единия квест. И между другото, исках да отключа Уилоу, защото играе една имитация на Brawl Stars Nose Brawl. Но понеже подобна на нея е Бери, подобна ясна на май мъж, затова си взех Бери, защото беше по-малко пауърчета и даже хилва, което е супер готино и му стои дълго атаката. Даже знаете ли какво ще играя с него? Дигнах си го на 9 пауър, ама ми е втори ранг. И между другото, вас кефи ли ви OG Brawl Stars? Мен не много, защото не е точно както беше преди. Нали, смисъл, кутиите, мегабоксовете се върнаха, да, ама не бяха така както бяха преди. О, колко кутийки. Не го оцелих. И сега ако някой да му... между другото, аз се опитах да направя един път и с зоната, нали, стях близо, че не умре, щях да умра. Не знам дали това трябва да го цензурирам. Ще го цензурирам за всеки случай. О, не. Хил. Ето сега гледайте. Оп. Готово. Манди. Не, защо този емотикон, този пин? Окей, спечелихме някакъв друг квест. Охо, той даде плегин, thank you. Сега хора ще видите как ще биеме целия Brawl Stars. Аз между другото познавам един човек, който играл 2021 година и е 30 000 купи. Аз играл 2019 човек и съм 21 000 купи. Да. Окей, нека да мислим сега за играта, не за кой колко купи имам. Хора, ако искате да ви наричам по някакъв начин, пишете в коментарите. В смисъл, броучета, нещо такова и аз не знам. Да. Да. Между другото, наскоро на момичета от България почнаха да играят Brawl Stars. Извинайте, ако ме чуват. Това го казвам постоянно, защото ме страх да не ми е лош микрофон, ама не мога да си намерям другия ми истински микрофон и да. Мисля, че трябва да почна да снимам от компютъра Brawl Stars, че да се чувам ултра супер добре. Ако сега да се чувам ултра супер добре. Ето, яви ме. Трябва да направим 6 плеягина за този квест, който аз искам. Окей, още 3 плеягина. И отваряме мегабокс. Като излезе този евент, си викам, как ще има по един такова токен на квест, то те почнаха да бъдат по 1000. По 4 сега май бяха на квест и по 3 на мап на евент. Как се каже това, бе? Да, на евент. На Dual Showdown, на Hold Zone. Първо беше на Dual Showdown, на Drumroll и на не знам си какво беше. Да. Браво, бе, ние ги спихме. Ти кялата убия. Да, аз не мога да достигна. Това е проблема на Бери, аз па Бари. Че ренджо ма лош. Окей. Току-що хем се хилнах и имам достатъчно кръв, че се бия и хем убих хората. И хем хилнаха тимейта ми. Уби го бе, човек. Влог. Той го уби. Окей, трябва ни още 2 плегина. Да стигна ли до 8? Все пак, да, ще стигна. Не. Днешното видео само до 6 ще да отворим кутийката. Това е епизод 1 от поредицата. Тази поредица не знам колко ще продължи. Сигурно още 2 епизода, защото аз винаги се викам, аре снимам, после не снимам. Прямо Fortnite поредицата стигна 2 епизода, ако не се лъжа. И да. Не, аз съм много тъп, то сега... добре. Ус. Не, това е 100% робот. Ако това не е робот, човек. Ако това не е робот. Но то все пак Бари. Да, Бари. Чакай, как се казваше? Бари или Бери? Бери. То Бери ми е втори ранг. Сигурно вече 5-6. Я ви има кой е. 5, 6,
Пети. Още един плегин хора и отваряме Мегабокс. Пишете в коментарите. Аз винаги така казвам, пишете в коментарите, ама аз имам много малко гледания. Ще се опитам да направя нещо, че YouTube ми да има повече гледания. Да може свободно да си игра Brawl Stars, без да се притеснявам, че няма да имам гледания. Поне 100 гледания да получавам на клип. Надявам се. И да. А не гледанията ми да са от братовчетка ми и от някой тук там е приятел и готово. Така. Наскоро имаше един човек, който много ме съпортваше, май беше Хамстерита. Много ти благодаря, ти ме окоръжи да снимам още повече. Това май е последната игра, която ще игра за днес, защото стигнахме плегина. 6 плегина. Кой иска да си използвам ултимата на него? Нита. И гъсна едно. Хора, сега моментът на истината. Първият ми мегабокс беше трагично лош. Отвориха някакво пинче и аз не знам си какво. 3 неща бяха. Коинс, пин и диаманти, ако не се лъжа. Но няма значение. Сега се надяваме, че ще имам по-голям късмет. Винаги това ще си ползвам старият тренд, да напише тап-тап и да го натисна. 4, ето, подобно. 14. Такова забравих имената. 231 блинк. 50 токен долара. 7 джема. Да, няма късмет днес. Сега ще ви покажа една приятелка какво отключи. Буквално вижте какво отключила. 58 койна. 12 такива карти за апгрейдване. 100 токен дабора. 36 блинк. 1 джем. 2 пина и 2 скина човек. И Васи Би, която за мен е добра ютубърка на Brawl Stars, отключи Hypercharge скина на Рико. Ми хора, това беше клипът. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Чакайте. Абонирайте се за моя канал, че да продължавам да качвам такива видеа. Да, мерси, че гледахте до тук. Ако сте гледали от тук, благодаря ви много. Някой ден ще ви се отблагодаря. Ако мога, някакси. И да, Влади Орикс, peace out. Thanks for watching. Please subscribe.